свобода на пеенето е Божието присъствие. Не може да се сложи точка на Божието присъствие. Няма как да сложи граница. И за това пускаш пространството да плува и нашето хваление да е безкрайно. Нали? И сега една много любима песен. Ще помня. Ние всички ще помним това, за което се пее в тази песен. Който я знае, нека да бъде с нас. Ще помня как guys.
Quantum Musical Greg Chalmers. Някой гледа ли от вас? Greg Chalmers? Те също не са го гледали. Обаче и хвана като хъда. Хвана като хъда. Сега жалбия да се